Sofia University, located at the heart of Bulgarian capital. Every Friday, an interesting program is broadcast on campus radio. The DJ is Diana, a senior at the university. Съответно може да ни гледате, освен и да ни слушате. Там може да виждате абсолютно какво се случва в студиото, тъй като днес в рамките на предаването тук е екипът на Ари Ранг ТВ. Казвам здравей на господин Джеймс Канг, който е представител на телевизията и той ще ни разкаже какво се случва днес тук. Здравейте! Той дойде тук да снимат корейска вълна в България. Специално той е разбра. Сега следващата песен е специален поздрав за всички Shallows. Shiny ще ви изпълнят техният, може би хит ли е? Относителен хит, но коледен Last Christmas. Ето ги и тях. Friday Chopsticks, produced by 7 staff members, specializes in Korean music, dramas, and East Asian culture. A new ranking segment called K-Pop 10 invites listeners to participate. The entire show is also broadcast live online. Поводът е това, че реално погледнато в България и като цяло в Европа няма предавания, които да се правят за феновете на корейската вълна, както и като цяло на Източна Азия. И поради тази причина, понеже ние изключително много харесваме музиката, филмите и драмите, които Корея създава, решихме да направим хобито си реалност, тъй като студентското радио Реакция дава тази възможност и е открито за всякакви нови идеи. There's more. After the music comes the news about the Korean entertainment industry. TLP Media обявиха 5 европейски града, в които ще се проведе тяхното турне под името Teen Top Show Live Tour in Europe 2013. Самото Texas, не, from Dallas, USA, така че здравей, Даниел. Friday Chopsticks has already been on air for 2 years, and over 100 listeners tune in live. Hallyu spreads via airwaves in Sofia. The following day, Diana begins her day early. She is editing the program that was recorded last night. Това, понеже в момента, който слушаме, е запис, който е на почти цялото... Не, всъщност това си цялото предаване. Ето, даже това съм аз. И съответно някъде, където се чуят някакви паузи, които не трябва да ги има и някакви други неща, то се редактира така, че да стане окей. The radio program has fueled Diana's interest in Korea. Recently, she even received some Korean food as a gift. Преди няколко дена, но обещавам, че през зимната ваканция ще тествам да направя нещо за ядене от това и понеже вече имам корейски клечици, ще се опитам и да ям с тях, защото за най-голям срам и позор все още не мога. School is off, and during school breaks, Diana works as an intern at the British Council. Здравейте! She manages the council's website and conduct various interviews. For Diana, the dreams of becoming a radio producer, it is helpful to experience the culture of various countries. On her break, Diana takes out her MP3 player, and every chance she gets, she listens to K-pop and chooses the playlist for her show. She is now more accustomed to listening to K-pop than Bulgarian music. В случай, че наистина много ми се прислуша K-pop, разбира се, винаги разполагам с моя MP3 плеер, от който си слушам, така че това не е никакъв проблем. Но да,
В общи линии в работно време, естествено, не си го позволявам, но като цяло, да, и това е възможно. Late in the evening. Diana goes out to meet her friends. One of her friends, who is studying in Korea, has come back. Hello. She has brought back Korean products that are hard to find in Bulgaria. They do not have many opportunities to experience Hallyu in Sofia. Машита. Okay. For Diana, her friend has brought back entertainment newspapers and K-pop albums to help her with the show. Че има възможността да го направя. Естествено се радвам за всеки един човек от Eastern Spirit, който е успял да стигне до там. Ще се радвам, разбира се, и за себе си някой ден да успее да отиде там на екскурзия или на някакъв учебен обмен. Това зависи от мен самата и ще видим в бъдеще как ще се стекат нещата.